Здравейте, приятели на Скан ТВ, аз съм Рос и ето че продължаваме с Fear. Охо, здравейте, пичове! Добре, така, това което проверих е, че... Оу, тук ще имаме проблем с снайпери. Аха. Та, това като проверих е, че имаме 10 интервала общо. Това човек ли? Да. Охо. Ау! Какво? Опа. Получи да ме оцели. Така, F5. О! Отново! Така, мисля, че умря. Сега, лошото е, че ако... Аха, ти си бил, а? Къде? Така мисля, че не мога да се кача. О, слава богу. Така. Сега мой човек. Добре, мисля, че това беше. Аз си взема снайперското оръжие. Мерси, мерси. Няма колко патрони вече имаме. 15, не са много, но... Ще ми свършат до някъде работа. Не знам защо минах отляво, но... Така, танцувайте, ай-ай, карамба! Ой-ой-ой-ой! Така. О, здравей! Вижте какво имаме тук. Ето си имаме си и така. Предполагам, че не сам ще ходим. Само да видя тук какво има. Нещо, което да ми помогне. Супер, жилетка. Добре, така. Е, и за жилетка си струва. Що ме някакъв бонус. Виждате, че доста бързо свършва и кръвта и всичко. Така. Ай, аптечката ли че си казвам. Вау, защо не мога влеца? А, готово. О, леко бъгаво. Арес, това ти ли си? Абе... О, не го убих, нали? Не. Какво? Оу, какво ти е казала? А, чудесно. О, чудесно, Алма, прекрасна си. Отново. Така, не мога да я убия, какво ти да правя? Вау, да, какво подявалите?
Само тръгвате, нали, ще убивате вашия враг и гледате той стреля във въздуха и така, о, не, какво прави? Махай се. Така. О, добре. Така да бъде. Добре, значи вече съм ги разбил тези неща, които трябва. Убил съм ги всичките, като сега моят приоритет е да спася Алис Уейд. Моля! Алма, стига си ми... О, здравейте, пичове! Тук има едно момиченце, което ви плаши, много се радвам, че ви виждам. Здравей, здрасти ти! Така, това си беше просто като на Омаха Бич. Абсолютен провал за те. Ще трябва да влезе. Колко съм прав. Колко съм прав. Не че ще е хубаво, ако може да минем 8 интервал в този клип. Ехе. Здравей, ти умираш. Аре, ще не мога мина. Четирима човека. Да, окей. Много тъпо умрях, но... Просто не знам защо така заби. Само си не било отново. А така... Така и... Господи! Ако имах една града, ще е много по-добре. И всъщност мисля това да пробвам точно. Мисля, че трябва да имам още една граната. Охо, видяхте ли какво имам? Така, значи... Хвърляме... И натискаме! Йохо! Какво? Какво? А те, пичове, наистина ли си играта? Вау, колко са те? Къде си ти сега? Оооо! Така. Сега моето момче... Уооооо! Да... Той беше с ракетомет, ти лут ли си? Сега не знам даже дали ще да ми трябва. Така, F5, малко. Гледайте какво става. Quick saving, saving, checkpoint, абе изобщо. Аха, аха, да, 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 добре. Ужас. Ужас. Гледайте, те са навсякъде, просто няма и секунда почивка. Няма и секунда почивка. Гле, гле, оле, не! Как ще презрежеш точно сега? О!
Нека да убием твоето приятелче. Често, продължава да идват. Просто не мога да вярвам колко са много. Чуя се долу, дали има някъде бонус. Да не го пусна само. Защото колкото идея, виждате, че когато имаме повече здраве, е по-добре. О, о, о! О, о! Слава богу, мале точно на коса. Ви са тези камикаците, тези нормални ли са? Е, гати психарщината човечка. Как си има и новини? Аз мислях, че града е обезлюден. Или прогресираме доста, или просто не се чекпоинтите са много наблизко. Така, той е пратя, че умря. Ето е. Сега. Честно, от първия път успях да го мина. Какво беше това, бе? Мале, стъпанар, такъв люк. Изкара някакъв човече. Да чувам нещо и си само те седалка тяква патката. Просто... Имам чувство, че тук е целият китайски народ в момента в тази игра. Наистина са адски много. Я, ако сляза долу, какво ще стане? Грешно ли е? Губи ли време в момента? Вау, оказва се, че съм на правилното място. Уел! Така. И нашия приятел отново е тук. Значи един патрон в главата. Един полител, да? Мерси. Чудесни сте. А, какво правиш там, е? Това нещо май се бъгда. Така.
Мисля, че не мога да вляза тук, за жалост. Чакай, би трябвало да можеш да влезем. Все пак има неща вътре. Окей, как ти е? Или пък ако... Не. Не, буквално това е целият китайски народ. Аз не се не мога да го представя. Супер много са. Прекалено много са. Ага, ето от тук се влизало, значи. Мерси, мерси. Така, и това ще го взема всъщност, тъй като... Според мен сега ще предстои битка с оная машина. Значи има още една сега. Оу! Така, обаче това ще го разберем в следващия клип вече. Надявам се това да ви е харесал и предполагам, че следващият ще стигнем вече до 9-ти интервал. До тогава.